Преди няколко месеца започнах трансформацията на баса си Ваню в кемпер, но се наложи да направя огромна пауза, защото изникна сериозен проблем с двигателя. Ваню вече е добре, след като му беше направен основен ремонт на двигателя, и в този епизод започваме да слагаме стените и тавана. Ако ти е интересно да гледаш как сложихме изолацията и прекарахме кабелите, може да цъкнеш тук горе вдясно и да изгледаш поредичката преди това, но хайде да се захващаме с интериора. Здравейте, мили драги хора, в един нов епизод! Днеска времето е ужасно! Вали, студено е! Само ето вятър липсва, затова сме се позиционирали по този хубав мост. Не знам колко е легално, моля ви се, не давайте оплаквания към полицията. Днес имаме изключително сложна задача и именно за това имам помощници! Васи и... шумно е, съжалявам, Сашо! Който все още го няма и го чакаме в момента да дойде, но ние може да започваме! Сега ще ви обясня какво имаме като задачи за днес. Тук в този хаос отзаде има изключително много дървен материал, с който днеска ще трябва да се изреже, да се импрегнира, за да не хваща мухъл, да не хваща влага. Не знам как може да хванеш влага, но да, хваща, какво ще да кажа. И съответно днес ще бъде мерене, рязане, боядисване. Надявам се да се справим. И сега, лека по лека, взели сме си чувал, върху който ще се сложи целият материал и трябва да го изкараме навън, просто защото вътре трябва да е абсолютно чисто, празно и така нататък. И айде се захващаме за работа. Сашо, работи ли си някакво с ъгъл шлайф? С ъгъл шлайф? Знаеш ли всъщност как изглежда? Да, едно кръгло и шлайфа шегите да не са много остри. Не много да съм работил един път, примерно. Не знам горе-долу как стават нещата. Ами супер, защото аз изобщо не съм, така че може ако искаш да дадеш някакъв акъл днеска. Ще импровизираме? Ама да, айде се захващаме с ваденето на плоскостите вътре. Окей, аре. Хора, имахме огромна борба с този флекс, просто не знаехме как се сменя ножа. Да, чакай сега се реже от тази страна, е така. Да си го настроиш, да? Добре. И Саши ще ходи. Бруталка! Уверявам ви, че по време на самия процес нямаше никой наранен. Та всъщност отвора, който в момента правим, това квадратче, което виждате там долу, е отвора за въздухопровода на дизелата печка, която всъщност ще седи под пасажирската седалка. Режихме сигурно 15 минути, но не беше за първи път, но се справихме. Сега следващата ни цел да махнем прозореца. Опция 1 е или с флекса да го минем от тук, опция 2 да го щупим. Опция 2. Къде се гласува, къде се подписва? Добре, айде хора, чупим го! Ама не в буса, моля ви се. Трима души. Един прозорец. Един джам. Имате прекрасен чук, верно. Вие кой? Изтири се да ви. Давай, айде. Добре, окей. Това беше много сатисфайнг. Да, значи, виж колко лесно мога да оберем нещо. Колко лесно можеш да оберем някаква кола. Шегува се хора. Кът. Опа. Имаме хора огромни промени и първата промяна е това, че върнахме стената. Имам идея за нея, така че да, трябваше да се върне. Васи мери там, ние тук ще чертаем, ще нанасяме на размерите. Той седи и красикада на човека. И може би това е момента от цялата поредица, в която разбрах, че аз съм най-големия немислещ човек. Няма да използвам други думи на света, защото, нали си спомняте от тези плоскости, които още първи епизод буквално разкъртихме и премахнахме. Ако можех в момента да се върна назад във времето, бих ги запазила, защото те щяха да послужат като прекрасни шаблони, а не в момента да трябва един човек да мери, друг да нанася, 15 000 пъти да се мери, да се режи, да се види къде е грешката, да се мери отново, да се режи за пореден път. Просто беше огромна хамология. В момента на истината, Васи, ще стане ли? Не съзнай. Какво става? Май нещо не става. Проблема е следния. Ей, тук долу ми опира. И така за всяко едно парче шперплат.
мериш, режеш, налагаш, виждаш, че не става, виждаш къде не става, изкарваш, режеш, налагаш, виждаш, че отново не става и пак режеш. Но това е положението. Относно самия материал, това е шперплат Албасия, който е един от най-леките видове шперплат. Този, който използваме за стените е 6 мм дебелина, който позволява точно така да се огъва, както виждате, и да заема формите на самия бус, понеже той не е перфектен с прави стени, а навсякъде има някакви дъги и чупки. Съответно, за да бъде изолиран от влага, мухъл и други такива неща, използвахме ето този импрегнант. Нанасях го с малко валяче и оставях частите да изсъхнат от абсолютно всяка една страна. По същия начин реших да се застраховам и с ламперията, която използвах за тавана, а именно на обикновен сачак. И по същия начин го импрегнирах от абсолютно всяка една страна, за да не вземе да развива разни мухали и тему подобни. И след това, преди да започна всъщност да монтирам всички дървени плоскости по буса, трябваше да сложа филц на металните части, които ще се виждат. Не е задължително, просто така на мен лично естетически ми харесва. Ако не знаете какво е филц, показвам набързо какво представлява филца. Това е като цвят, изключително разтеглив е, което означава, че може да има всякаква гънка. Купих го от един къмпинг магазин, ще оставя линк долу в описанието. Малко незазадане от София, по Цариградско е. И мисля, че 5 квадрата струваха 100 евро. 1,40 на 5 метра, който реално го прави, че 7 квадрата горе-долу, не 5. Да, това нещо тук ще се облече цялото, защото ще се вижда отвътре. Също така е термоизолация и също звукоизолация, което е супер. И виброизолация го дава, че. Така че е прекрасно. Ще се отмери, първо ще се наложи. Да, всъщност си премерих горе-долу размера на градата, която исках да облека. Съответно, после размера си го пренесох и на филца и отрязах едно парче с размера на градата. Филца, който аз използвах, е самозалепящ се. Има и такъв, на който лепилото се слага отделно, но просто сметнах, че ще ми бъде по-лесно, ако е самозалепящ. И да, бях права. Опъва се супер много и е доста лесен за слагане, но все пак е важно да се внимава. Ти си носи правила цял живот коли. Виж бе, колко съм добра човек. Да, бе. В смисъл, много ми се отдава такива пипкави неща. Аз съм просто сръчен майстор, Мани. С тебе сме готови за някакви предавания от типа на там, какви бяха тия борба до ключ, бригада нов дом. Бригада нов дом. Искам да участвам в предаването ви. Може да направим предаване за кемпери. Да, в където трябва да трансформираме кемпери за един месец. За 4 седмици. След което остатъка просто изрязохме с макетно ножче и конкретно тази част там ще бъде закрита от уплътнението на вратата. Показвам набързо резултата. Стана феноменал, но няма никъде някъде въздух или пък зле изглеждаща гънка. Хора, аз съм буквално професионален тапицер на автомобили. Започваме да закачаме летвите нагоре, като първо, първо се слага самата летва, намества се и тя ми подпира с глава, докато аз правя с бургия дупки. Защото се пробива, ние имаме прободни, как се наричаха, винтове, само прободни неща. Но не става, за ламарината не става. Бахтя ламарината. Малко бързо. Изморих се. Не ги вкарам супер навътре, защото гледам, че почва леко да се... Не да се цепа, да се леко да се напуква, затова просто гледам да се изравни. А не го вкарам още по-навътре. Между другото взехме, сега ще ви покажа, конусовидни, с конусовидни главички. За да влизат, да не да стърчат. И в общи линии няма какво повече да ви занимавам. Процесът е ясен, дъска по дъска. Като важно е уточнението, че започнахме от средата заради люка. А изглеждаше по-лесно. Сега дойде една доста важна част, а именно времето за лампи. И всъщност ето там, където са тези кръгчета, тези лупове, там ще бъдат лампи, които какво означава, че сега трябва да се наложи една дъска до тях. Аз с моливче ще си отбележа къде ще правим дупката. И след малко ще направим дупка и ще ви покажа по какъв начин, защото е доста важен и интересен. Видим къде ни минава кабела за
И трябва Така. и някаква среда. Просто си избираме някаква среда и правим една точка. И трябва да махаш смисъл да си извън чеповете. Това е Той интересно. има предвид, че и тук ще имаме една така. Да. Така че по-скоро. Има и на предвид, че чеповете. Еми, тук имаме. Да, тук тук имаме поле за изява. Така, и тук си маркираме една точка с хиксче. Там режем. Така. Същата лойка, даже между Същата двата чепа, лойка, ако да. искаш. Само, че гледам да изравнявам заедно и с кабела, където ще ни бъде отсреща луничката. Тя ще ни се падне някъде тук. И може да Зависи преместим там какви чепове това, има, да. така че ето така. Между тия двата чепа, нали? Да. Правиме Сега ще намерим още една една ръка с точка чепове. и едно хиксче. И сега сваляме и с бор корона ще направим... Опа, по-полека, брат. Извинете. Ще направим дупка. Сега ще ви покажа какво е бор корона. Много е яко и аз не знаех преди, но вече знам. Бор корона е една много яка приставка, с която всъщност правиш дупки, буквално огромни дупки, кръгли и празни. Затова се казват дупки. И това е 55 мм. От какво зависи диаметъра? Зависи всъщност от диаметъра на нашите лампи. В случая лампите, които аз поръчах, са 55 мм за дупката. Нещо пречим, леле? Така че 55 мм бор корона. И хора, това е почти завършения резултат. Останаха само малко гради тук, но просто най-вероятно с някаква дървена летвичка ще трябва да се продължи тази дъга, защото просто няма къде да се закачат тук. Сложих и пластмасата на люка, просто да видя как изглежда. Иначе после ще я махна докато лакирам всъщност покрива. Ще бъде малко по-тъмен цвята, но яко заприличва лека по лека, заприличва. Ще сложа стените и също така трябва да направя дупка за USB-тата, където ще има всъщност USB контакти на 12 волта, за които съм си оставила кабел. Така че... Добре ли си? Окей. Това не знам как ще издържи, като виж го е наклонено насам. Чудим се как 6 мм ще поемат формите на паса. Ама да кажем, че е окей. В смисъл това беше най-тънкото и масово се ползва за кемпери, така че... Стискаме палци да стане. Сега слагаме стените, използваме тук види, които са самонарезни и са 1,9 см. А тези са от по-дългичките, които влизат тук, които са... Колко са? 3,2 може би или 3,5, нещо такова. Същата процедура и тук. Просто там горе е по-малко разстоянието. Както виждате, тук се получава една дупка. Просто няма как това нещо да се прецени. И всъщност може би имаше, ако просто това го бяхме пуснали по-дълго, това по-късо. Да, и ще се скрие с една лайсничка, пак отново дървенка. И ще се бъде отново в бяло. Изобщо мисля, че няма дори да си личи, че има нещо. Тук направих с дегито размерите на USB заредните, където ще има. Горе-долу са на една и съща равнина. И да, изкарах кабелите, които ще бъдат тук. И така, върви добре работата. A few moments later. И това е резултата към момента. Изглеждат добре. Сега, има забележки. Забележките са следните. Че, вижте сега тези как ходят хоризонтално, а те са вертикално. Ама, честно казано, смятам, че това ще му е чара, пък и отгоре ще се сложи бяла, където няма се скрият малко нещата. Виждате, тук вече сложих и градите до края. И сега отивам до магазина да взема една лайсна, която е триъгълна, за да скрие тук това нещо. И също така една плоска лайсна, буквално като линийка си я представете, която да скрие снатката там. Тъй, че е! Това е лайсната. Това е лайсната, която реално покрива... Да, тук се снажат, но мисля, че с този кит, който имам за дърво, сега ще ви го покажа, ще стане. Това е кита, с който ще се закриват някакви дупчици и несъвършенства и също така може би пирончетата мисля да закрия с тях и видите. Първо ще тествам с тези дупчици. Личи си определено. Надявам се, като сложа лака да не си личи, но може и да си личи. И така, време е да покажа как стават нещата до сега. Готови ли сте?
Реално. Окей. Имаме вече сложен целият таван. Нещата вече започват да заприличат лека по лека на кемпер. Само сега слагам снимка на буса, когато започвахме. После, когато беше само на ламарина. И сега това. И доста горе се чувствам от себе си. Тук с филт отново съм запълнила, където, ако си спомняте, имаше отдолу изолация. И сега може би идва най-трудната част, а именно отмерване на пода. Защото тук има ребра, които направихме сигурно преди месец, още миналия месец, когато започвахме. Това беше сигурно второто, третото нещо, което правихме по баса. Огромна грешка, просто защото не можеш после да стъпваш като хората. Сега дойде време върху тях всъщност да отмерим и нашия пот. Мисля, че ще бъде доста сложно, поради простия факт, че виждате какви чупки правят тук, ето се една чупка, самите гуми. Но поне положителният факт от цялото нещо е, че каквото е за тази страна, такова е и за другата, така че ще имаме копи-пейст просто. Сега слагам пътнителна лента. 3,5 мм е, а тази е от 3 мм. За да не скърца пода в дървените плоскости, понеже когато ги тествахме, те скърцаха. Така че сега с това нещо няма да скърцат. Ей! Време е да слагаме изолацията, както си спомните от предходния епизод. Всяко едно парче е маркирано. Тук сложих първото, сега слагам първо, трето, четвърто, пето и така целият пот. Имам throwback кора в момента, в който лепях по стените, по таваните. Обаче буквално е абсолютно същия принцип. Отлепяме малко, лепим, отлепяме още малко и продължаваме да лепим. Така че сигурна съм, че ще се справя бързо. Ето го и крайният резултат. Изолацията е сложена. Сега остава да се сложи и самия пот. А този кабел там е за хладилника, понеже хладилника ще бъде там. Ето го и почти крайния резултат. Казвам почти, просто защото тези две плоскости са забити, закачени и монтирани. Но тази там не е, просто защото когато стъпиш ето тук по в периферията, потъва малко и просто най-вероятно ще сложа малки надпречни гърдички. Така че ако мога да ви дам един съвет, то е винаги да слагате повече напречни гради, защото в случая имаше примерно и тук знам, че има едно разстояние от 1,10 м, където няма напречна града. Нов ден, нова активност. Сега това, което предстои да правя е всъщност да подисам абсолютно всичко. Тук за тавана съм взела този черри мат. Това е олио за дърво, което импрегнира, също така предпазва от различни неща, като слънце, мухъл, плесен и така нататък. И също така придава малко по-тъмен цвят, ще стане тавана. Стените ще бъдат бъдисани с бял лак, който означава, че текстурата отдолу ще се вижда. Надявам се много да не се личат тея тук, където с дървен кит ги минахме. Ако се вижда, просто ще взема бяла боя, ширена или нещо такова. И така, сега ще постеля тук едно чувалче, за да не цапаме филца. И се захващаме. Правим тест на първата ръка. Чакайте малко. Нещо не се получават нещата. Стойте. То така ли ще седи, бе? What the fuck? Май трябваше да си вземе истинска боя, а не лак. То няма ни почти никаква разлика. Сега започвам аз с тавана, който е с масло цвят череша и ще го нанасям с вълнени чорапи, защото се нанася супер добре с вълна. Така и започваме. Вау, все едно мажа с лайна. Да, изглежда добре. Така, това е крайният резултат. Съответно не може в момента много добре да се види, понеже е тъмно вече. Но да, утре ще сляза и специално ще ви го покажа как изглежда. Да, смятам, че стана супер. Добре дошли в поредния ден. Това е аутфита ми, това е бояджийския ми аутфит. Както виждате, тавана вижте само. Вие вече си го видяхте, но е станал много готин. Сега, тази стена не ме е кефи как е станала с този бял лак. Виждате, всякакви несъвършенства се виждат. Така че взех една нова боя, а именно бял
акрилен мат. Така че с него ще мина тази стена, която вече дори съм подготвила за боядисване. Запретвам ръкави. Това вече ми стана любимата фраза да я казвам, така че запретвам ръкави и започвам да боядисвам. Окей, изглежда като за първа ръка. И стената е готова. Аз мисля, че стана много добре бяла. Мисля, че изглежда много по-добре, защото се отваря повече пространство сякаш. И съм доволна. Почивам си в момента. Втора ръка минах. Life is good. И работата продължава. Помните ли преди няколко епизода, когато се случи една наистина тъжна случка? Мисля, то беше не само тъжна, тя беше травмираща случка. И за хората на терен, и за зрителите, за вас. Момента, в който най-големия герой, истински най-голямата сила в цялата тази поредица, а именно панталонът ми, не можа да смогне с напрежението и просто се сцепи. Буквално се сцепи отгоре до коляната ми. Буквално. В смисъл, вкъщи в момента само си го пазя като спомен. Не знам дали ще може да се оправи. Но да, предполагам си спомняте тази трагична случка. Имам нов панталон, който е наистина здрав и не може да се скъса. В момента го дърпна с цялата си сила, но не може да се скъса. Това е брутално готин панталон. Карго панталон, издръжлив, дебел, от един много готин български бранд, който се казва Разгар. Те правят продукти, дрехи, като цяло неща за авантюристични хора, хора, които прекарат време сред природата, хора, които се движат. Тениската ми, между другото, също е оттам. Това е Виташел. И също е изключително лека и финна материя. Супер готина тениска. И всъщност, те ми бяха писали в Инстаграм и бях като: абе, много се кефим на съдържанието, че искаш просто да ти дадеме нещо, да си го носиш, да се разцепваш. И аз бях като: айде! Така че благодаря ви, много наистина готин панталон, супер издържлив. И сега ще го тестваме. Дали всъщност наистина е толкова издържлив, колкото казват, че е. На здраве! От мен и от целия квартал наоколо. Какво стана, бе, разпичи? Какво че правиха? Пикаме инжекция. Назоби ли се Васи? Да. Здравейте, мили драги хора! Вижте големия, огромен процес, който вече е факт. Всичко вече започва да изглежда все повече и повече на кемпер. Днес това, което ще направим, ще сложим балатон. Вече Ваня ще си има истински пот. Съвсем набързо показвам крайния резултат, който не е напълно крайно, но 95% резултата е това. Казвам 95%, защото на места се получават като някакви зеленички. И мисля, че те биха се елиминирали просто когато, ако се залепи или пък по някакъв начин закове с някакви пирончета, ще видим. Просто показвам шарката как изглежда. Реално изглежда доста добре. Доволна съм. Ако процесът по трансформацията ти е интересен, абонирай се за канала ми, за да не пропуснеш следващия епизод, в който започваме да правим мебелите. И не мога да повярвам, че вече сме на финалната права. Това беше всичко от мен и от Ваня за този епизод. Ще се видим в следващия.